тук още веднъж трябва да кажем, имаше всички основания действията на Диме Димов и посягането с лаката към топката да бъдат наказани, така или иначе. Играта продължава. Много хубав пас за пореден път към Бабакар Дион, който влиза в наказателното поле и търси пространство за изстрел. Следния крак, топката спада удобно за Джовани и голът за Локомотив Пловдив е факт. Кошмарната игра на Локомотив София в защита продължава да носи дивиденти на съперниците в червено и черно. Ясно е, че защитата на Локомотив София е до голяма степен различна от тази, която завърши миналия сезон. Ясно е, че тук говорим за мал шанс и подхлъзване на Найденов, но не това е проблема за Стойчо Стоев. Проблема е огромната лекота, с която Локо Пловдив от първата минута достига до създаването на опасности пред Александър Любенов. Да, на моменти те ще бъдат завършвани с удар. Други моменти